Втора книга, Макавейска, глава първа. До братята юдеи в Египет поздрав, братята юдеи в Ерусалим и в цялата юдейска страна ви желаят честит мир, да ви даде Бог добро и да спомни завета си с верните свои раби Авраама, Исаака и Якова, да даде на всички ви сърце, за да го почитате и да изпълнявате волята му от все сърце и усърдна душа, да открие сърцето ви за своя закон и повеления, и да дарува мир, да чуе молитвите ви, да бъде милостив към вас и да не ви остави във време на бедствие. Тъй сега ние се молим за вас. В царуването на Димитрия в 169-та година ние, юдеите, бяхме ви писали в скръп и страдания, що ни постигнаха в уния години, когато Ясон и съмишлениците му бяха се отметнали от святата земя и царството, бяха изгорили вратата и проляли невинна кръв. Тогава ние се молихме Господу и бяхме послушани, принасяхме жертви и семидал, палихме светилници и предлагахме хлябове. И сега празнувайте си празник Шатри през месец Хаслев. В 188-та година живеещите в Ерусалим и в Юдея, старейшините и Юда до Аристовула, учител на цар Птоломея, който произхожда от рода на помазаните свещеници и до живеещите в Египет юдеи, поздрав и привет! Избавени с помощта на Бога от много опасности, ние му благодарим тържествено, задето можахме да се противопоставим на царя, понеже той прогонил ние, които се бяха опълчили против светия град, защото, когато царят дойде в Персия и с него войската, която се смяташе непобедима, те бидоха поразени в храма на Нанея чрез измама, с която си послужиха жреците Нанейни. Именно Антиох, под предлог, че иска да се ожени за нея, дойде на онова място с другарите си, за да вземе парите като вено. Жреците на нейни предложиха парите и Антиох влезе с неколцина души вътре в храма. Щом влезе Антиох, жреците заключиха храма и като отвориха тайния отвор на свода, взеха да хвърлят камъни и убиха предводителя, както и ония, които бяха с него, разсякоха ги на късове и след като им отсякоха главите, хвърлиха ги на уния, които бяха вън. За всичко това, благословен да бъде нашият Бог, който предаде нечестивците. И тъй като имаме намерение в 25-я ден на Хаслев да празнуваме очищението на храма, счетохме за нужно да ви обадим, тъй вие да празнувате празник Шатри и празника на огъня, установен от Неемия, когато той, след като съгради храма и жертвеника, принесе жертва. Защото когато бащите ни били отведени в Персия, благочестивите свещеници взели тайно огън от жертвеника, скрили го в дълбочината на кладенеца, който имал сухо дъно, и така го покрили, че никой не е могъл да открие това място. А след като минали много години, когато било угодно Богу, Неемия, проводен от персийския цар, пратил за тоя огън потомците на уния свещеници, които го били скрили. А когато обадили, че не намерили огъна, само гъста вода, той им заповядал да начерпят и да донесат от нея. И когато след това били приготвени жертви, Неемия заповядал на свещениците да поръсят с тая вода дървата и сложеното върху тях. Като направили това и дошло време да огрее слънцето, което преди било закрито от облаци, разпалял се такъв голям огън, че всички се почудили. А свещениците и всички други, докато горяла жертвата, извършвали молитви, Йонатан захващал, а другите заедно с Неемия припявали. Молитвата била такава. Господи, Господи Боже Съзидателю на всички страшни и силни, праведни и милостиви, едничък цар и благодетел, едничък подател на всичко, едничък праведен, всемогъщ и вечен, който избавяш Израили от всякакво зло, който си избрал отците и си ги осветил, приеми тая жертва за целия твой народ Израиля, запази тоя твой дял и го освети. Събери нас, пръснатите, освободи уния, които робуват на езичници, погледни милостно на унизените и презрените, та да познаят езичниците, че ти си наш Бог. Накажи уния, които ни угнетяват и надменно оскърбяват, посели твой народ на светото твое място, както е казал Моисей. Свещениците в това време пяли тържествени песни. А когато жертвата била изгорена,
Неемия заповядал да полеят с останалата вода големи камъни. Щом извършили това, избухнал пламък, но от светлината, която изгряла от жертвеника, той изчезнал. Когато станало известно това събитие и било обадено на персийския цар, че в онова място, дето пресерените свещеници били скрили огън, се намерила вода, с която Неемия и тези, които били с него, осветили жертвеника, царят, след изследване работата, оградил това място като свещено. И на уния, към които благоволил, царят раздал много дарове, които сам получавал. Уния, които били с Неемия, нарекли това място Нетар, което значи очищение, мнозина пък го наричат Нетай. Глава 2. В записките на пророк Иеремия се говори, че той бил заповядал на преселяваните да вземат от огъня, както по-горе е казано, и като дал на преселяваните закона, той им заповядал да не забравят Господните заповеди и да се не заблуждават в мислите си, гледайки на златните и сребърни кумири и на украшенията им. Говорейки им и други подобни неща, той ги убеждавал да не отстраняват закона от сърцето си. Имало също в писанието, че той е пророк, по божествено към него откровение заповядал да носят след него скинията и ковчега при възлизането му на планината, на която Моисей някога възлязал и оттам видял Божието наследие. Като отишъл там, Иеремия намерил пещерно жилище, дето внесал скинията, ковчега и кадилния жертвеник и зазиддал входа. Когато после някои от съпътниците дошли, за да турят белек на пътя към входа, не могли да го намерят. А когато Иеремия узнал това, укорил ги и казал, че това място ще остане неизвестно, докато Бог се умилостиви и отново събере своя народ. Тогава именно Господ ще открие тия неща и ще се яви славата Господня и облакът, както се явили при Моисея, също и при Соломона, когато той се е молил за особеното осветяване на мястото. Говори се също и това, как Соломон, изпълнен с премъдрост, принесъл жертва за обнова и за довършване на храма. Както Моисей се молил Господу, излязал огън от небето и погълнал жертвата, тъй и Соломон се молил, и слезлият огън погълнал всесъженията. Моисей тогава казал, понеже жертвата за грях не е употребена за ядене, огън е погълна. Соломон също тъй празнувал 8 дена. Разказва се също в записките и споменните книги на Неемия, как той, като съставил библиотека, събрал разказите за царете, пророците и за Давида и писмата на царете за свещените приноси. Също тъй и Юда събра всичко, разпиляно поради станалото у нас война, и сега той е у нас. Затова, ако имате нужда от това, пратете люди да ви го донесат. Имайки намерение да празнуваме очищение, ние ви писахме за това, проче добре ще сторите и вие, ако празнувате тия дни. А Бог, който запази целия свой народ и възвърна всички наследие, царство, свещенство и светилище, както бе обещал закона, той скоро, надяваме се, немощен ни помилва и събере от поднебесието в святото място, защото той ни избави от големи беди и очисти мястото, а за децата на Юда Макавея и на братята му, за очищението на великия храм и обновата на жертвеника, също за войните против Антиоха, Епифана и против сина му Евпатора и за явлението от небето, показани на уния, които се подвизаваха за юдеите толкова ревностно, че макар да бяха малобройни, завладяваха цялата страна и гонеха многобройни тълпи неприятели, възвърнаха си славния в цяла вселена храм, освободиха града и възстановиха законите, които клоняха към пропадане, когато Господ с голямо снисхождение се смири над тях. Всичко това, изложено от Ясона Киринейски в 5 книги, ние ще се опитаме да опишем накратко в една книга. Защото, имайки предвид многото числа и мъчнотията, проистичаща от обилния материал за уния, които желаят да се занимават с исторически разкази, ние се погрижихме да доставим душевна поука на желаящите да четат, облегчение на уния, които искали да помнят, и полза на всички, които биха чели, макар че за нас, които взехме върху си труд да съкратяваме, това не е лека работа, а иска напрягане и внимание, както не е лесно за оногова, който урежда гущавка и желая полза за другите. Но, имайки предвид благодарността на мнозина,
ние приемаме на драго сърце върху си тоя труд, като предоставяме на историка да изложи точно подробностите и като залягаме да следваме правилата за съкратено изложение, защото както строител на нова къща трябва да се грижи за целия строеж, а оня, който ще се занимава с резба и живопис, трябва да гледа само какво е нужно за украшение, тъй мислим и ние за себе си. Да се вдълбочава и говори за всичко и да изследва всяка особеност, това е свойствено на първичния историкописател. А онумува, който прави съкращение, трябва да бъде предоставено да следва само краткостта на речта и да избягва подробни издирвания. И тъй, според казаното, да наченем сега разказа, защото не е разумно да увеличаваме предговора към историята, а самата история да съкращаваме. Глава 3. Когато в Светия град живееха още в пълен мир и грижливо се пазиха законите поради благочестието и отвръщането от зло на първосвещеник Ония, имаше случаи, че и самите царе почитаха това място и прославяха светилището с отлични дарове, тъй че и Селевк, азийски цар, даваше от своите приходи за всички разноски, потребни за жертвена служба. Но някой си Симон от Вениаминово коляно, поставен за предстоятел на храма, влязал в препирня с първосвещеника по наредбите на градското тържище и понеже не можел да преодолее над Ония, отишъл при Аполония, син Трасеев, който бил по това време военачалник на Келесирия и Финикия, та му обадил, че Йерусалимската съкровищница е пълна с безбройни богатства, че е натрупано там безкрайно множество пари, ненужни за жертвоприношения и че всичко това може да падне във владение на царя. Аполони пък, като се видял с царя, обадил му заказаните богатства, а той е отредил Илиодора, оставен над държавните работи, пратил го и заповядал да изнесат казаните съкровища. Илиодор веднага тръгнал на път под предлог да прегледа градовете на Келесирия и Финикия, а всъщност, за да изпълни царевата воля. Като стигнал в Ерусалим и бил дружелюбно прият от първосвещеника на града, той му съобщил за обаденото и казал, защо е дошъл, като го и попитал, наистина ли е всичко тъй. Макар първосвещеникът да му казал, че това е имот на вдовици и сираци, поверен за пазене, и отчасти на Хиркана, Товия син, твърде знатен мъж, а не тъй, както е клеветил нечестивецът Симон, и че има всичко 400 таланта сребро и 200 злато, и че никак не бива да се огорчават уния, които са се ослонили на светото място, на уважението и неприкосновеността на почитания в цяла вселена храм. Илиодор, който имаше царска заповед, все пак говореше решително, че това трябва да бъде прибрано в царската хазна. Той определи ден и когато влезе да направи преглед на това, в целия град настана голямо вълнение. Свещеници, свещени одежди паднаха пред жертвеника и викаха към небето, защото онзи, който е дал закон да се поверява на светилището имот, да го запази цял на уния, които са го поверили. Който видеше лицето на първосвещеника, усещаше душевен потрес, защото видът му и промененият цвят на лицето му показваше неговото душевно смущение. Него го взе ужас и цялото му тяло затрепери, та за уния, които го гледаха, ставаше явна скръпта на лицето му. Някои не излязоха вкупом из къщите да се молят всенародно, защото на свещеното място предстоеше да претърпи поругание. Жените, опасани през градите с вратища, ходиха на тълпи по улиците, девойки, до тогава чувани и вардени, бягаха едни към портите, други по стените, други пък гледаха през прозорците, а всички протягаха ръце към небето и се молиха. Трогателно беше да гледаш как народът падаше на тълпи ничком, а крайно смутеният първосвещеник стоеше и чакаше. Те се молиха на Вседържителя Бога да запази на поверителите в цялост повереното, а Илиодор вършеше предрешеното. Но когато влезе с въоръжени люди в съкровищницата, Господ на отците и владиката на всяка власт показа голяма личба. Всички, които се усмилиха да влязат с него,
бяха поразени от страх пред Божията сила и паднаха в немощ и ужас, защото тям се яви кон със страшен ездач, покрит с прекрасно покривало, като се устреми. Конят удари Илиодора с предните си копита, а въседналият на него, като че имаше златно всеоръжие. Явиха му се и други двама юноши, с превъзходна сила, прекрасни на глед, благолепно облечени, които, застанали от едната и другата страна, бичуваха го непрестанно и му нанасяха много рани. Когато той внезапно падна на земята и бе взето дълбока тъма, дигнаха го и го сложиха на носилка. Оногова, който с голяма свита и телохранители току-що бе влязал в речената съкровищница, изнесоха го, безпомощен, ясно познал Божието всемогъщество. Чрез божествена сила той биде повален, безгласен и лишен от всяка надежда за спасение. А те благословиха Господа, който прослави своето жилище, и храмът, който преди малко беше изпълнен със страх и смут, с появата на Господа Вседържителя се изпълни с радост и веселие. Тогава някой от близките на Илиодора помолиха ония да призове Всевишния, за да дарува живот на лежащия вече на издъхване. Първосвещеникът, като се боеше да не помисли царят, че юдеите са извършили някакво злодеяние против Илиодора, принесе жертва за негово спасение. Когато първосвещеникът принасяше умилостивна жертва, същите юноши пак се явиха на Илиодора, натруфени със същите одежди, и като застанаха пред него, казаха му: «Въздай голяма благодарност на първосвещеник Ония, защото поради него Господ ти дари живота, а ти, наказан от Бога, прогласявай на всички неговата велика сила». Като казаха това, те изчезнаха. А Илиодор, след като принесе жертва Господу и обеща големи оброци на оногова, който му запази живота, поблагодари на Ония и се върна с войската при царя, като свидетелстваше пред всички за делата на великия Бог, които видя с очите си. А когато царят попита Илиодора кой би бил способен да бъде пратен пак в Йерусалим, той отговори: «Ако имаш някакъв враг или противник на твоето управление, прати го там и ще го посрещнеш наказан, ако само остане жив, защото на това място наистина има някаква сила Божия. Онзи, който обитава на небето, е страж и защитник на това място, и дохождащите с зъл умисъл той поразява и погубва». Това именно се случи с Илиодора, и тъй биде спасена храмовата съкровищница. Глава 4. А гореказаният Симон, който стана предател на съкровищата и на отечеството, клеветеше Ония, че уж той сам подбутвал Илиодора и бил виновник на злините. Благодетеля на града, пристойника на сънародниците си и ревнителя на законите си, осмеляваше той да нарича противник на правителството. И когато враждата стигна до там, че чрез едного от доверените на Симона люде взеха да се вършат убийства, Ония, като видя, че борбата е опасна и че Аполоний, като военачалник на Келесири и Финикия, вилнее, увеличавайки злобата на Симона, отиде при царя, ала не като обвинител на съграждани, а имайки предвид ползата на всеки го и на целия народ. Защото той виждаше, че без царска грижа не е възможно да се уредят мирно работите, и Симон не ще се остави от безумието си. Но след смъртта на Селевка, когато Антиох, наречен Епифан, получи царството, Ясон Ониев брат се домогваше да получи свещено началство, като обещал на царя при едно свиждане 360 таланта сребро и от някои други приходи 80 таланта. Освен това, обещал да подпише още 150 таланта, ако му бъде позволено да уреди с негова власт училище за телесно упражнение на юноши и да записва йерусалимците за антиохийци. Когато царът се съгласи и той получи власт, веднага начена да скланя еднородците си към елински нрави.
Той отхвърли човеколюбиво дадените на юдеите царски правдинни, човеколюбно дадени на юдеите по ходатайство на Йоанна Евполемов баща, който ходи като пратеник при римляните за дружба и съюз, нарушавайки законните устави, той въвеждаше противни на закона обичаи. Охотно построи той под самата крепост училище за телесни упражнения на юноши и като привличаше по-хубавите от тях, подвеждаше ги под срамна стряха. Тъй се яви наклонност към елинизъм и изближение с другородците, следствие на безмерното нечестие на Ясона, той е безбожник, а не първосвещеник, тъй че свещениците престанаха да бъдат ревности към службата при жертвеника и като презираха храма и не маряха за жертвите, бързаха да взимат участие в противни на закони игри в арената по знак чрез хвърлене диск. За нищо те не смятаха онова, що бащите им почитаха, само онова, що елините почитаха, признаваха за най-добро. Затова ги постигна тежко наказание. И уния самите, на които поддържаваха в начина на живота и искаха по всичко тям да се оприличат, станаха техни врагове и мъчители. Защото не е възможно безнаказано да вървиш против божествените закони, както показва насталното след това време. Когато се празнуваха в Тир петгодишните игри и царят присъстваше там, нечестивият Ясон прати зрители антиохийци от Йерусалим да занесат 300 драхми сребро за жертва на Херкулеса, но сами ония, които ги занесоха, молиха да не ги употребяват за жертва, понеже смятаха това за неприлично, а да ги отредят за други разноски. И тъй той прати тия пари за жертва на Херкулеса от негово име, а приносителите ги обърнаха за направа на веслени кораби. Когато сетне Аполони, син Менестеев, биде пратен в Египет по случай възцаряването на цар Птоломея Филометора, Антиох го заподозрява враждебност към себе си и гледаше да се осигури против него. Затова, като се опети към Йопия, той дойде в Йерусалим. Приед великолепно от Ясона и от града, той влезе посрещнат с факли и възклицания и оттам тръгна с войска за Финикия. След 3 години, Йосон прати Менелая, брат на гореказания Симона, за да занесе на царя парите и да докладва за някои нужни работи. Той пък, като се представи на цари, поиска да поласкае властта му. Заграби си свещено началството, като нададе 300 таланта сребро над Ясона. Като получи заповеди от царя, върна се, без да донесе със себе си нещо достойно за първосвещеник, освен гняв на жесток тиранин и ярост на див звяр. Тъй Ясон, който излага брата си, биде излаган от други го и се отстрани като изгнанник в амонитската земя. Менелай пък получи власт, ала съвсем не хаяше за обещаните на царя пари, макар началникът на градската крепост Сострат и да ги изискваше, понеже той събираше данъците, по тая причина и двамата бидоха повикани от царя. Менелай остави за приемник на първосвещенството брата си Лисимаха, а Сострат, Кратита, началник на кипряните. В това време, когато ставаше това, възстанаха Тарсянди и Малотяни, задето ги бяха дали подарък на царската наложница Антиохида. Затова царя замина бързо, за да уреди работите, като остави за свой наместник Андроника, един от почетните сановници. Тогава Менелай, като мислеше да се възползва от благоприятния случай, задигна от храма някои съдове и ги подари Андронику, а други продаде в Тир и околните градове. Като узнал и се уверил за това, ония го изобличил и се отстранил в безопасно място, в Дафна, що е до Антиохия. Затова Менелай, като намерил насаме Андроника, молил го да убие ония. Андроник отишъл при ония и, като го уверил коварно, с даване ръка и клетва, макар да бил заподозрян, убедил го да излезе от убежището и този час го убил без срам пред правдата. От това се раздразниха не само юдеите, но и много други народи и негодуваха поради беззаконното убийство на този мъж. А когато царят се върна от киликийските предели, юдеите в града и възнегодувалите елени му обадиха, че ония е убит безвинно.
Антиох, огорчен душевно и покъртен от съжаление, оплакваше добродетелите и голямото благочестие на умрелия, и в яда си против Андроника съблече веднага от него баграницата, съдра му дрехите и заповяда да го водят по цял град. И на същото място, дето той без злодейски убил ония, да погубят и него убийца. Така Господ му въздаде заслуженото наказание. А когато Лисимах с изволение на Менелая извърши в града много светотатства и се разнесе мълва за това, народът се дигна против Лисимаха, защото много златни съдове бяха откраднати. След като разгневеният народ възстана, Лисимах въоръжи до 3000 души и почна беззаконно насилие под водителството на един тиранин стар на години и не по-малко застарял в безумие. Като видяха насилията на Лисимаха, едни грабнаха камъни, други дебели колове, а трети грабчеха от земята пръсти, всичко заедно хвърлиха върху хората на Лисимаха, тъй че много от тях раниха, други убиха, и всичките ги натириха в бяг, а самия светотатец убиха при съкровищницата. За това нещо имаше съд над Менелая. Когато царя дойде в Тир, трима, пратени от събранието на старейшините мъже, му поднесоха жалба. Менелай вече хванат, обеща на Птоломея, син Дорименов, много пари, ако се застъпи за него пред царя. И Птоломей, като повика царя в притвора, уж да си почини, изопачи делото. Менелай е виновник на всичкото зло, царят освободи от обвинение, а нещастните, които, ако да бяха говорили и пред скити, щяха да бъдат пуснати, оправдани, осъдени на смърт. И тъй бързо претърпяха неправно наказание уния, които се застъпваха за града, народа и свещените съдове. Тиряните, негодувайки против това, щедро дадоха нужното за погребението им. А Менелай, поради алчността на началстващите, удържа си властта и, възрастейки в злоба, стана жесток враг на гражданите. Глава 5. Около това време Антиох предприе други поход в Египет. Случи се, че на целия град почти през 40 дена се виждаха във въздуха конници в златни дрехи и въоръжени с копия, подобно на войници, стройни чети конници, нападения, отстъпвани от една и друга страна, обръщане на щитове, множество копия и замахи с мечове, хвърляне, стрели, блясък на златно обружа и всякакви оръжие. Затова всички се молиха това явление да бъде добро. След това се разнесе мълва, че уж Антиох умрял. Ясон събра не по-малко от 1000 души и нападна внезапно на града. Щом се качиха на стените и градът биде превзет, Менелай побегна в крепостта. А Ясон без пощада лееше кърви между своите съграждани, без да мисли, че успех против еднородци е най-голяма злочистина, и си въобразяваше, че спечели победа над врагове, а не над еднородци. Впрочем, той не стигна до началство, а края на злите му замисли беше той, че той позорно като беглец отиде пак в амонитската земя. Краят на злобния му живот беше това, че обвинен пред арабийския владетел Арета, той бягаше от град на град, от всички гонен и мразен като отстъпник от законите и презиран като враг на отечество и на съграждани, биде изгонен в Египет. Оня, който изгони толкова много люди из отечеството, сам загина в чужда страна, като отиде при лакедемонците, с надежда да намери от тях прибежище поради сродния си происход. Оня, който бе оставил мнозина без погребение, сам остана неоплакан и неудостоен ни с погребение, ни с отечествен гроб. Когато царят се научи за всичко останало, помисли, че Юдея се отмята от него, дигна се от Египет с разсвирепяла душа и превзе града с въоръжена ръка. Той заповяда на войниците да бият безпощадно всички, които се случат, и да убиват ония, които се крият по къщите. Тъй избиха млади и стари, умъртвиха мъже, жени и деца, заклаха девици и младенци. В 3 дни загинаха 80 хиляди. 40 хиляди паднаха от ръката на убийците, а не по-малко от убитите имаше продадени. Но и от това незадоволен, той дръзна да влезе в най-святия по цяла земя храм, имайки за водач Менелая, той е предател на закони и отечество.
Той вземаше с мръсни ръце свещените съдови и други вещи, подарени от други царе, за възвеличаване, слава и чест на светото място, грабеше го с нечестиви ръце и ги раздаваше. Възгордя си Антиох в мислите си, не разбирайки, че Господ за кратко време се бе разгневил поради греховете на обитаващите в града, за което това място без пригледване остана. Да не бяха те отрупани с много грехове, то като Илиодора, който бе пратен от цар Селевка да прегледа съкровищницата, и той, щом би се втурнал, би бил веднага наказан и би се оставил от дързостта си. Но Господ е избрал не за мястото народа, а за народа това място. Затова и самото място, след като стана причастно с полетелите народа злочистени, взе дял от Божиите добрини, макар да беше напуснато от всемогъщия в гняв, пак с умилостивение на върховния владика се въздигна в цялата си слава. И тъй Антиох, като задигна от храма 1800 таланта, бързо се отегли в Антиохия, мислейки своята гордост, че е възможно да се направи земята плавателна и морето сухопътно. Между това, той остави надзорници да угнетяват народа. В Йерусалим Филипа, родом фригиец, а по нрав по-жестоки от Оногова, който го е поставил, а в Гаризин Андроника и още Менелая, който надмина другите по злоба към жителите и беше враждебно настроен към юдейските граждани. Той проводи виновника на нечестието Аполония с 22 000 души войска, като заповяда да избият всички възрастни, а жените и децата да продават. Когато дойде в Йерусалим, той престорено пази мир, чак до святия съботен ден, и като издебна юдеите във време на празничната почивка, заповяда на людите си да се въоръжат. Всички, които бяха излезли да гледат, той изби, и като се втурна с войската в града, изкла много народ. А Юда Макавей, десети от рода си, се отстрани в пустинята и живееше с своите привърженици по планините, като зверовете, хранейки се с трева, за да не стане причастник в осквернението. Глава 6. След някое време царят прати един старец атинянин да принуждава юдеите да отстъпят от отеческите закони и да не живеят по законите Божии, а тъй също да осквернят Йерусалимския храм и да го нарекат храм на Юпитер Олимпийски, а храма в Гаризин, понеже жителите на това място са пришълци, храм на Юпитера странноприемника. Тежко и нетърпимо беше за народа настаналото бедствие. Храмът се напълни с любодейство и безчиние от страна на езичниците, които, имайки работа с блудници, се събираха с жени и в най-светите притвори внасяха вътре непозволени вещи. И жертвеникът се напълни с гносоти и запретени от закона вещи. Не можеше ни събота да се пази, ни отечески празник да се тачи, ни дори да се наричаш юдеин. Всеки месец на рождения царев ден с тежко насилие водиха юдеите на идолски жертви, а на Дионисовия празник ги принуждаваха да ходят с брашлянови венци в тържествено шествие в чест на Диониса. Такава заповед по насъскване от Толомея бе дадена и на съседните елински градове да действат и те против юдеите и да ги принуждават да пренасят идолски жертви. А уния, които се не съгласяваха да прехождат към елинските обичаи, ги убиваха. Тогава именно можеше да се види същинско бедствие. Две жени бяха обвинени, че обрязали децата си. Затова вързаха младенците оненките им и след като ги прекараха пред народа по града, хвърлиха ги от стената. Други бягаха по ближните пещери, за да празнуват тайно седмия ден, но, бидейки обградени от Филипа, бидоха изгорени, защото от уважение към светостта на деня смятаха за грешно да се защитават. Моля уния, които биха чели тая книга, да се не плашат от тия напасти и да разберат, че тия страдания служат не за погубване, а за вразумяване на нашия род. Защото самото това, дето на нечестивците се не дава много време, а скоро се подлагат на наказание, е знак за голямо благодеяние. Защото Господ не чака нас, тъй дълготърпеливо, както другите народи, които наказва, кога натрупат много грехове,
С нас не тъй постъпва Той, а ни наказва преди да достигнем върха на греховете. Той никога не отдалечава от нас милостта си и, наказвайки със злочистини, не изоставя своя народ. Впрочем, нека това бъде казано нам за памет. След тия малко думи да си дойдем на разказа. Имаше някой си Елиазар от първите книжници, мъж вече устарял, но твърде красив наглед. Него го принуждаваха, като му разтваряха устата, да яде свинско месо. Предпочитайки славна смърт пред опозорен живот, той доброволно се даде да го мъчат и плюеше, както трябваше да правят всички решени да противостоят, нежели от любов към живота да ядат това, що не е позволено. Тогава поставените при беззаконното жертвоприношение, които познаваха този мъж от давно време, повикаха го и насаме го убеждаваха да принесе от него самия приготвено месо, което би могъл да употреби, и да се престори, че уж яде отреденото от царя жертвено месо, та чрез това да се избави от смърт, и по старото с тях другарство да се възползва от тяхното човеколюбие. Но той, утвърден с добра мисъл, достойна за неговата възраст и почтена старост, за постигнатата от него славна седина, за благочестивото от детинство, възпитание и най-вече за святия и от Бога даден закон, отговори и каза: веднага да ме предадат на смърт, защото недостойно е за нашата възраст да лицемерим, да не би много млади, като знае, че 90-годишният Елиазар преминал физичество, и те, поради моето лицемерие, заради кратки и нищожен живот, да паднат чрез мене в заблуда. С това аз бих нанесъл безчестие и петно на старостта си. И да бих се избавил от людски мъки в сегашно време, аз не бих избегнал десницата на всемогъщия ни в този живот, ни след смъртта. Затова, разделяйки си сега храбро с живота, аз ще се покажа достоен за старостта, а на младите ще оставя добър пример. Охотно и доблестно да отиват на смърт за много почтенните и святи закони. Щом каза това, той веднага отиде на мъчение. Тогава и уния, които го водиха, измениха изказаното му преди малко доброжелателство в омраза, поради гореказаните думи, понеже ги сметнаха за безумие. Готвейки се да умре вече, под ударите той изпъшка и рече: на Господа, който има съвършено знание, е известно, че аз, имайки възможност да се избавя от смърт, приемам с бичувано тяло люти страдания, а с душа охотно ги търпя от страх пред него. Тъй свърши той живота си, като остави смъртта си не само за юноши, но и за твърде много от народа, пример за доблест и паметник за добродетел. Глава 7. Тъй също бяха хванати 7 братя с майка им и принуждавани бяха от царя да ядат непозволено свинско месо, като ги мъчеха с бичови жили. Един от тях, като взе пръв думата, каза: за какво искаш да питаш или какво искаш да узнаеш от нас? Ние сме готови по-скоро да умрем, нежели да пристъпим отеческите закони. Тогава царят се силно разгневи и заповяда да нагорещят тави и котли. Като ги нагорещиха, веднага заповядаха да отрежат езика на оногова, който пръв заговори, и като ударят кожата му, да отсекат членовете му пред очите на другите брати и майки. Лишение от всички членове, но още дишащ, заповяда да занесат на кладата и да го опекат на тава, а когато от тавата се разпростираше силна миризма, те заедно с майка си се обещаваха един други да претърпят мъжествено смъртта, думайки: Господ Бог вижда и наистина ще се умилостиви над нас, както е Мойсей възвестил в песента си пред народа, ще се умилостиви и на своите раби. Като умря първият, изведоха на поругание втория, и като му удраха кожата от главата заедно с космите, питаха го: ще яде ли преди да са се мъчили и почасти тялото му? А той, отговаряйки на бащиния език, каза: не. Затова и той претърпя същите мъки, както първият. Бидейки при последен издих, каза: ти, мъчителю, ни лишаваш от този живот, но царят на света ще възкреси за живот вече нас, умрелите за неговите закони.
След това биде изложен на поругане третият и когато му поискаха езика, той го веднага подаде, като без страх протегне и ръце и каза сърдечно: от небето съм ги получил и за неговите закони ги не жаля и се надявам да ги получа пак от него. Само царят и ония, които бяха с него, се смаяха от тая смелост на младежа, който не смяташе за нищо страданията. Когато свърши и тоя, по същия начин тързаха и мъчиха и четвъртия. Като наближаваше да умре, той говореше тъй: за оногова, който умира от човеци, въжделено е да възлага надежда на Бога, че той пак ще го оживи, но за тебе, мъчителю, няма да има възкресение за живот. След това доведоха и замъчиха петия. Той погледна царя и каза: имайки власт над людете, ти сам подложен на тление, правиш каквото щеш, ала не мисли, че нашият род е изоставен от Бога. Почакай и ще видиш голямата му сила, как той ще накаже тебе и твоето семейство. След това доведоха шестия, който, готвейки се за смърт, каза: не заблуждавай се напразно. Ние търпим това за себе си, понеже съгрешихме пред Бога нашего. Ето защо и станаха с нас достойни за учудване неща. Ала не мисли, че ще останеш ненаказан ти, който си дръзнал да се бориш против Бога. Но най-достойна за учудване и за славна памет беше майката, която, гледайки как седемте й синове бяха умъртвени в един ден, благодушно търпеше това с надежда на Господа. Изпълнена с доблестни чувства и подкрепяйки женското сърце с мъжки дух, тя насърчаваше всеки го от тях на бащин език и им думаше: аз не зная, как сте се намерили в утробата ми. Не аз съм ви дала дух и живот. Не чрез мене се образувал съставът на всеки го. Затова Творецът на света, който е образувал човешката природа и е наредил произхода на всички, пак милостиво ще ви даде дух и живот, понеже вие сега не щадите себе си за неговите закони. Антиох пък, мислейки, че го презират, и схващайки тия думи за свое поругание, убеждаваше най-младия, който още оставаше, не само с думи, но и с клетвени уверения, че ще го направи богат и честит, ако отстъпи от отеческите закони, че ще го има за приятел и ще му повери почетни длъжности. Но понеже момъкът никак не чуваше, царят повика майка му и я убеждаваше да посъветва сина си да се запази. След много убеждаване тя се съгласи да придума сина си, но като се наведе над него и смеейки се на жестокия мъчител, тя говореше тъй на бащин език: синко, смили се над мене, която съм те 9 месеца в утроба носила, 3 години с мляко кърмила, откърмила, отгледала и възпитала, моля те, синко, погледай небето и земята, и като видиш всичко, що е по тях, познай, че всичко това е сътворил Бог от нищо и че тъй е произлязал и човешкият род. Не бой се от той убиец, а бъди достоен за братята си и приеми смърт, за да те придобие пак по милост Божия с твоите братия. Докле още говореше тя, момъкът каза: какво чакате вие? Аз се не покорявам на царската заповед, а се покорявам на заповедта на закона, даден на отците ни чрез Мойсея. А ти, който си измислил всякакви злини за евреите, не ще избегнеш от Божиите ръце. Ние страдаме за греховете си. Ако за вразумяване и наказание нашия живият Господ ни се е разгневил за малко време, той пак ще се смили над рабите си. А ти, нечестиви и най-престъпни от всички люде, не гордей се напразно, надигайки се с лъживи надежди, че ще дигнеш ръка против рабите му, защото не си още избегнал от съда на всемогъщия и всевиждащия Бог. Нашите братия, като претърпяха сега кратки мъки по Божия завет, получиха вечен живот, а ти по Божия съд ще претърпиш справедливо наказание за твоята гордост. Аз пък, както и братята ми, предавам душа и тяло за отеческите закони, призовавайки Бога да се смили скоро над народа, а ти сред изпитания и мъки да изповядаш, че едничък той е Бог. И с мен, и братята ми,
да се свърши гневът на всемогъщия, справедливо паднал върху целия наш народ. Тогава ядосаният цар постъпи с него още по-жестоко, отколкото с другите, негодувайки заради подигравката. Тъй и той свърши живота си чист, осланяйки се всецяло на Господа. След синовете умря и майката. За идолските жертви и за необикновените мъки се каза доста. Глава 8. Между това Юда, Макавей и ония, които бяха с него, влизайки тайно в селата, свикаха роднините и, приемайки останалите в юдейство, събраха до 6000 мъже. Те викаха към Господа да погледне милостно към тъпкания от всички народ и да се смири над храма, осквернен от нечестивци, да помилва разорения град, който нас малко щеше да бъде сравнен с земята, и да чуе викащата към него кръв. Да си спомни за беззаконното погубване невинни младенци и за изказаните хули върху името му, и да възнегодува против злите. Като се окръжи с множество, Макавей стана непобедим за езичниците, щом гневът Господен се обърна на милост. Нападайки внезапно на градове и села, той ги палеше и като заемаше сгодни места, победи много врагове, обръщайки ги в бягство. За такива предприятия той си избираше най-вече нощта за помощник и навред се приказваше за неговата храброст. Филип, като гледаше, че той мъж малко по малко придобива сила и често има сполука в работите, писа на Птоломея, военачалник на Келе, Сирия и Финикия, да помогне на царевите работи. А той незабавно избра Никанора, Патроклов син, един от първите му приятели, и го прати, като му подчини не по-малко от 20 000 души разни народности, за да изтреби целия род юдейски. Към него присъедини и военачалник Горгия, опитен във военните работи. Никанор нареди данъкът 2000 таланта, който царя дължеше на римляните, да допълни от продан на пленените юдеи. Затова прати веднага до приморските градове, канейки ги да купуват юдеи за роби, и обещавайки да доставя по 90 пленника за един талант. Ала не чакаше той онова отмъщение, което беше готово да падне върху му от всемогъщия. На Юда бе обадено за идването Никанорово, и когато той съобщи на ония, които бяха с него за пристигналата войска, страхливците и невярващите, че Господ ще въздаде, се разбягаха, като оставиха местата си. Други пък продаваха всичко останало от тях и молиха Господа да избави тях, продадени от нечестивия Никанор преди битката, ако не заради тях, то заради завета с отците им и нареченото тям свято и славно негово име. Тогава Макавей събрал ние, които бяха с него, на брой 6000 мъже, и ги увещаваше да се не боят от враговете и да се не плашат от множеството езичници, без право идещи против тях, а храбро да се бият, имайки пред очи престъпната обида, нанесена от тях на святото място, разорението на поругания град и нарушението на правотеческите наредби. Защото, казваше той, те се надяват на оръжие и на смелост, а ние се надяваме на всемогъщия Бог, който с един замах може да свали и тия, които идат против нас и целия свят. Той им разказа и за подкрепата, която са получавали техните прадеди, и как при Сенахирима били погубени 185 000 души, и за битката във Вавилон против галатите, как те дошли на война само 8 000 на брой, с 4 000 македонци, и когато македонците се разколебали, тия 8 000 погубили 120 000 с помощ от небето и получили голяма плячка. С такива разкази, като ги направи безстрашни и готови да умрат за законите и отечеството, той раздели войската на 4 части, като назначи за началници на всяка част своите братя Симона, Йосифа и Йонатана и почини всеки му по 1500 души. След това заповяда на Елиазара да чете свещената книга и като обнадежди с Божия помощ, сам взе предводителството над предната част и влезе в битка с Никанора. Понеже помощник им беше всемогъщият,
Те извиха повече от 9000 неприятели и по-голямата част от Никаноровата войска раниха и усъкатиха, а всички останали обърнаха в бяг. Взеха и парите от дошлите да ги купуват, гониха ги на голямо разстояние и се върнаха, бидейки спряни от времето, защото този ден беше пред събота, затова и не продължаваха да ги гонят. А като събраха след тях оръжието и снеха от враговете обружата, те празнуваха събота усърдно, благодарейки и прославяйки Господа, който ги спаси оне ден, и начена да им показва своето милосърдие. След съботата отделиха от плячката за сакати, вдовици и сираци, а останалото разделиха между себе си и децата си. Като свършиха това, наредиха обществена молитва и молиха милосърдния Господ напълно да се примири с рабите си. А от ония, които под началството на Тимотея и Вакхида нападаха съвместно, те избиха повече от 20 000 и лесно завладяха високите крепости. Те поделиха твърде много плячка по равни части между себе си, между сакати, сираци, вдовици и още между старешините. Като събраха след тях оръжието, грижливо наредиха всичко на сгодни места, а останалата плячка занесоха в Йерусалим. Убиха и предводителя на Тимотеевите войски, най-нечестивият човек, който бе причинил много беди на юдеите. След това, празнувайки победата в своето отечество, те изгориха Калистена и някои други, които бяха изгорили свещените врата и побегнали в една къща, тъй че тия претърпяха достойно наказание за своето нечестие. Най-престъпният Никанор, който беше довел 1000 купци да купуват юдей, с Божия помощ биде посрамен от ония, които смяташе за нищо, и като съблече богатите дрехи и подвитна избягал роб, отиде през вътрешните земи самичък в Антиохия, крайно огорчен от поражението на войската. Оня, който се бе наел да достави данък на римляните и пленници в Йерусалим, обяви, че юдеите имат Бога за защитник и затова остават невредими, понеже се покоряват на установените от Бога закони. Глава 9. Около това време Антиох се връщаше безславно от персийските предели, защото той бе влязъл в тъй наречения Персепол и бе опитал да ограби храма и завладее града. Затова народът се стекал и грабнал оръжие, а Антиох, погнат от жителите, трябваше срамно да се върне назад. Когато се намираше близо до Екбатана, обадиха му какво се бе случило с Никанора и с Тимотея. Пламнал от яд, той намисли да отмъсти на юдеите за обидата от ония, които го бяха прогонили. Затова той заповяда на колесничаря безпрестанно да кара и да ускорява пътя, а небесният съд вече го следваше, защото той с високомерие бе казал: «Гробище за юдеите ще направя Йерусалим, кога отида там». Но всевидещият Господ, Бог Израилев, го порази с неизлечима и невидима язва, щом изрече тия думи, хвана го нетърпима болка в корема и люти вътрешни мъки, и съвършено заслужено, защото той мъчеше отробите на други с много и необикновени мъки. Но той никак се не остави от гордостта си, а още повече, изпълнен с високомерие и дишайки огнена ярост против юдеите, силеше да карат бързо, когато изведнъж падна от колесницата, която вървеше бързо, и с тежкото падане повреди всичките си телесни членове. И оня, който мислеше с надчовешката си гордост да заповядва на морските вълни, който мислеше на капони да претегли планинските височини, биде повален на земята и носен на носилка, показвайки явно на всички Божията сила. От тялото на този нечестивец запъкаха черви, и сред болки и страдания още приживи му окапаха месата, а смрад и воня от него се натърпяха по цялата войска. И тогава, който преди малко мечтаеше да се допре до небесните звезди, не можеше никой да носи от нетърпимата воня. Сега именно, бидейки съкрушен, начена да оставя голямото си високомерие
и да идва в познание, когато по Божие наказание мъките му се усилваха всяка минута. Като не можеше и сам да търпи вонята си, той говореше тъй. Право е човек да се покорява на Бога и, бидейки смъртен, да не мисли високомерно да бъде равен с Бога. Нечестивецът се молеше на Господа, който не можеше вече да го обича и думаше. Светият град, който бързах да сравня с земята и да обърна на гробище, обявявам свободен. Юдеите, които кроях да не удостоявам дори с погребение, а да ги хвърлям заедно с децата им на грабливи птици и зверове, всички ще направя равни с атинци. Светия храм, който преди ограбих, ще украся с най-отлични дарове, ще върна всички свещени съдови, то в по-голямо количество, и нужните разноски за жертви ще давам от моите приходи. Освен това, ще стана сам юдейн, ще обходя всяко населено място и ще възвестявам силата Божия. Но когато болките никак се не намаляваха, защото беше дошъл върху него праведният Божий съд, той отчаян в себе си писа до юдеите писмо, което имаше вид на молба, с това съдържание. Цар и военачалник Антиох на добрите свои съграждани юдеи праща привет, поздрав и благопожелание. Ако сте здрави с децата си и ако работите ви отиват по ваше желание, аз въздавам Богу най-голяма благодарност, възлагайки надежда на небето. Но аз лежа болен и с любов си спомням за вашата почет и благоразположение към мене. Навръщане от персийските предели и паднал тежко болен, аз намерих за нужно да се погрижа за общата безопасност на всички. Макар и да се не отчаивам в себе си и да имам пълна надежда да се освободя от болестта, но като зная, че баща ми, когато воюваше в горните страни, беше си обявил приемник, та ако се случи нещо неочаквано или се яви някаква незгода, жителите на страната да знаят кому е оставено управлението и да се не смущават. Освен това, забелязвайки, че околните и съседни с нашата държава владетели гледат времето и чакат какъв ще бъде изходът, аз назначих за цар сина си Антиоха, когато през време на походите по горните страни съм често вече препоръчвал и представял на повечето от вас, и на него писах същото. И тъй убеждавам ви и моля, като помните моите благодеяния изобщо и частно, да запазите сегашното ваше благоразположение към мене и към сина ми, защото аз съм уверен, че той, следвайки по моето желание, ще се отнася с вас милостиво и човеколюбиво. Тъй тоя, човекоубиец и богохулник, като претърпя най-тежки мъки, каквито бе причинявал на други, свърши живота си в чужда страна, в планините, с най-жалка смърт. Тялото му пренесе Филип, негов съвъзпитаник, който от страх пред Антиоховия син отиде при Птоломея Филопатора в Египет. Глава 10. А Макавей и които бяха с него, под водителството на Господа, пак заеха храма и града, а построените от инородци на стъгдата жертвеници и капища събориха. Като очистиха храма, въздигнаха друг жертвеник, като разпалиха камъни и взеха от тях огън, принесоха жертва след 2-годишно прекъсване, направиха кадилници и светилници и положиха хлябове на предложението. Като направиха всичко това, те се молиха на Господа, падайки ничком, да не изпадат вече в такива неволи. Ако пък някога и се грешат, той да ги накаже милостиво, а да ги не предава на богохулни и жестоки езичници. Същия ден, в който беше осквернен храмът на иноплеменниците, стана и очистването на храма на 25-я ден от същия месец Хаслев. И прекараха те във веселие 8 дена, както прилича на празник Шатри, спомняйки си как преди малко са прекарвали същия празник Шатри по планини и пещери като зверове. Затова те стоя ги обвити с брашлян, изцъфнали клончета и палми, възнасяха хвалебни песни към Оногова, който спомогна да се очисти мястото му. И с общо решение и заповед наредиха целият юдейски народ да празнува тия дни всяка година. Такъв беше краят на Антиоха, наричан Епифан. Сега ще изложим
Какво стана при Антиоха Евпатора, сина на този нечестивец, като се ограничим само с бедствието от войните? Като прие царството, той предаде управлението на някого си Лисия, главен военачалник на Келесирия и Финикия, защото Птоломей, наричан Макрон, намери за по-добре да пази справедливост към юдеите, след извършените към тях несправедливости, и гледаше да свършва работите с тях мирно. Затова той биде наклеветен от любимците пред Евпатора и, слушайки навред да го наричат предател, задето оставил поверение му от Филометора, Кипър, и преминал към Антиоха Епифана, и нямайки почет на власт, от скръп той се отрови и тъй свърши живота си. А Горгий, като стана военачалник в уния места, държеше наемни войски и непрестанно водеше война с юдеите. Заедно с него и идумеите, които владееха сгодни укрепления, безпокояха юдеите и, приемайки при себе си изгонените из Йерусалим, предприемаха войни. А ония, които бяха с Макавея, извършвайки молитви и молейки Бога да им бъде помощник във войната, втурнаха се върху укрепленията на идумейците. И като ги нападнаха силно, завладяха ония места, отмъстиха на всички, които се сражаваха по стените, затриваха всички, които им се случваха на среща, и извиха не по-малко от 20 хиляди. Не по-малко от 9 хиляди побегнаха в две твърде яки кули, снабдени с всичко против обсада. Като остави Симона и Йосифа, а също и Закхея с доста люди, за да ги обсаждат, Макавей сам отиде на такива места, дето беше повече потребен. А ония, които бяха с Симона, бидейки сребролюбци, оставиха се на някои от намиращите се в кулите да ги подкупят, и като получиха 70 хиляди драхми, позволиха на някой да избягат. Като обадиха на Макавея за станалото, той събра народните водители и пред тях ги укоряваше, че за сребро продали братята си, като пуснали враговете им против тях. Тия именно люде, които бяха станали предатели, той предаде на смърт и веднага завладя двете кули. Имайки постоянно успех в оръжието, което беше в ръцете му, той погуби в тия две укрепления повече от 20 000 души. А Тимотей, преди победен от юдеите, събра твърде многобройна войска от чужденци, събра и немалко конници от Азия и се яви в Юдея с цел да я завладее. Когато се приближи, тия, които бяха с Макавея, обърнаха се с молитва към Бога, като посипаха с пръст главите си и като се опасаха с вретища през кръста, падайки ничком при подножието на жертвеника, те го молиха да бъде милостив към тях, да бъде враг на враговете им и противник на противниците, както казва законът. Като свършиха молитвата, взеха оръжието и отидоха далеч от града, а като се приближиха до неприятелите, спряха се. Щом наче на слънце да изгрява, едните и другите влязоха в бой. Едните при своята храброст, имайки залог за успех и победа упованието в Господа, другите поставяки яроста за предводител на боя. Когато настана упорна битка, на противниците се показаха от небето пет величествени мъже на коне, с златни узди, и двама от тях предвождаха юдеите. Те взеха Макавея помежду си и, закривайки го със своята обружа, запазваха го невредим, а на противниците хвърлиха стрели и мълни, тъй че те, забъркани от заслепеност и слисани от страх, сами се убиваха. Избити бяха 20 500 пешаци и 600 конници. Сам Тимотей побегна в крепостта, наречена Газара, твърде яка и намираща се под началството на Херея. Макавей и които бяха с него весело обсаждаха тая крепост 4 дена. А ония, които бяха в крепостта, уверени, че това място е непристъпно, твърде много злословиха и говориха хулни думи. Призори на петия ден, 20 младежи от Макавеевите люде, пламнали от гняв поради тия злословия, хвърлиха се храбро върху стената и със зверска ярост убиваха всеки го, който им се паднеше. В смущението хвърлиха се и други. Върху ония, които бяха вътре, палеха кулите и като накладоха клади, горяха живи хулителите, други разбиваха портите и като пуснаха през тях останалата войска, завладяха града.
а Тимотея, който се бе скрил в един трап, убиха, както и брата му Херея и Аполофана. Като свършиха това, с песни и славословие поблагодариха на Господа, който тъй много облагодетелства Израиля и им дарува победа. Глава 11. След твърде малко време Лисий, настойник и сродник царев, наместник царски, с голямо огорчение понасяки това, що се случи, събра до 80 000 пехота и цялата конница и потегли против юдеите с намерение да направи от града им живелище за елини, храма да обложи с данък, както другите езически капища, а свещено началството да направи всяка година да се продава. Никак не помисли той за Божията сила, понеже се надяваше на десетките хиляди пешаци, на хилядите конници и на 80-те слона. Като навлезе в Юдея и наближи до укрепеното място Вецур, който бе на 5 стадии от Йерусалим, обсъди го. Като се научиха Макавей и неговите, че той обсажда крепостите, с плач и сълзи заедно молиха Господа да проводи добър ангел за спасение на Израиля. А сам Макавей, като грабна пръв оръжието, убеждаваше другите заедно с него, излагайки се на опасност да помогнат на братята, и те веднага дърговолно излязоха с него на поход. Като наближиха до Йерусалим, веднага им се яви за предводител конник в бяла дреха, на когото звякаше златно оръжие. Всички заедно благодариха на милосърдния Бог и се укрепиха духом, готови да съкрушат не само човеци, но и люти зверове и дори железни стени. Тъй отидоха те под закрила на небесния съратник с милост Господне върху тях, като лъвове се хвърлиха те върху неприятелите и убиха от тях 11 000 пешаци и 1600 конници, а всички други обърнаха в бяг. Повечето от тях, бидейки ранени, се спасяваха съвсем голи и само Лисий се спаси чрез срамно бягство. Но бидейки небезразсъден и обсъждайки в себе си случилото се с него поражение, разбра, че евреите са непобедими, защото всемогъщият Бог им съратства, затова прати до тях да ги уверят, че той се съгласява на всички законни искания и ще убеди царя да бъде техен приятел. Макавей, имайки предвид само ползата, съгласи се на всичко, що предявяваше Лисий, защото царят одобри всичко, що Макавей предложи на Лисия в писмо досежно юдеите. А писмото, писано от Лисия до юдеите, беше в това съдържание. Лисий до юдейския народ, поздрав! Пратените от вас Йоан и Авесалом, като предадоха подписания отговор, застъпиха се за това, що беше писано в него. И тъй, каквото трябваше да се докладва на царя, обясних, и каквото можеше да се приеме на това, той се съгласи. Затова, ако пазите добро разположение към правителството, ще се постарай и занапред да ви помагам за добро. За подробностите пък поръчах, както на вашите, тъй и на моите пратеници, да водят преговори с вас. Бъдете здрави! 148 година, месец, Диоскоринти, 24 ден. А писмото на царя имаше това съдържание. Цар Антиох, до брата Лисия, поздрав! От онова време, откак баща ми отиде при боговете, нашето желание е поданиците на царството да останат необезпокоявани при извършване своите работи. Но когато чухме, че юдеите се не съгласяват с предприетото от баща ми нововъведение на елински обичаи, а предпочитат своите си наредби и затова молят да им бъде позволено да пазят своите си закони, то, желайки този народ да не бъде обезпокояван, нареждам, щото храмът им да бъде възстановен и те да си живеят по обичая на дедите си. Затова добре ще сториш, ако пратиш до тях и сключиш мир с тях, тъй като знаят нашите намерения да крутуват и да се занимават весело с работите си. А към народа царевото писмо беше такова. Цар Антиох до юдейските старейшини и до другите юдеи, поздрав! Ако сте здрави, това ви и желаем. И ние сме здрави. Менелай ни обади, че вие желаете да се срещате с вашите, които са у нас. Затова
На уния, които ще идат до 30-я ден на месец Ксантик, давам дясна ръка за уверение на тяхната безопасност. Юдеите могат да употребяват своя храна и да си пазят законите, както и преди, и никой от тях няма да бъде обезпокояван за минали грешки. Аз проводих до вас Менелая, за да ви успокои. Бъдете здрави. 148 година, 15 ден от месец Ксантик. Проводиха до тях писмо и римляните със следното съдържание. Квинт Меми и Тит Манли, старешни римски до юдейския народ, поздрав. Каквото ви отсъдил Лисий, царев сродник, това и ние потвърждаваме. А за това, що е той признал за нужно да докладва на царя, като размислите, пратете незабавно някого, за да можем да сторим каквото е за вас потребно, защото ние тръгваме за Антиохия. Затова побързайте и пратете някого, за да знаем и ние на какво сте мнение. Бъдете здрави. 148 година, 15 ден на Ксантик. Глава 12. Като се свършиха тия спогодби, Лисий отиде при царя и юдеите се заловиха със земеделие. Но местните военачалници Тимотей и Аполоний, син Генеев, Яроним и Димофон, още и Никанор, кипърски началник, не им даваха да заживеят в мир и безопасност. Иопийци пък извършиха такова безбожно дело. Поканиха живеещите с тях юдеи, с жените и децата, да влязат в приготвените от тях лади, като че нямаха против тях никакво зло намерение. А когато юдеите се съгласиха, понеже желаяха да запазят мир и нямаха никакво подозрение, тогава по обща присъда на града, йопийци, като отплуваха, издавиха ги, не по-малко от 200 души. Като узна Юда за тая жестокост, извършена над еднородци, обади за това на уния, които бяха с него, и като повика праведния съдия Бога, отиде против мръсните убийци на братята му, запали нощем пристанището и изгори ладиите, а побегнаните в тях погуби. А понеже това място беше затворено, той си отиде с намерение пак да дойде и изтреби всички йопийски граждани. Като се научи път, че и жителите на Ямния искат по същия начин да постъпят съживеещите там юдеи, той нападна нощем и ямнийци им запали пристанището с корабите, тъй че пламъкът се виждаше от Йерусалим на 240 стадии. А когато се отдалечиха оттам на 9 стадии, отивайки против Тимотея, нападнаха ги араби, не по-малко от 5500 конници. Битката беше жестока, и когато уния, които бяха с Юда, с Божия помощ удържаха победа, то победените номади араби молиха Юда за мир, обещавайки да им доставят добитък, па и с друго да им бъдат полезни. Юда, като виждаше, че те наистина могат да им бъдат в много неща полезни, съгласи се да сключи мир с тях, а като сключи мир, те си отидоха в шатрите. Той нападна още на един град с укрепен мост, ограден със стена и населен с разни народи. Градът се казваше Каспин. Жителите, надявайки се на яките стени и на събраните в запас храни, постъпиха твърде дръзко, като злословиха уния, които бяха с Юда, богохулстваха и говориха неприлични думи. Но уния, що бяха с Юда, като призоваха на помощ великия световен владика, който без стенобойни машини и уръдия разруши Ерихон във време на Исуса, зверски се нахвърлиха върху стените. С помощта Божия те превзеха града и извършиха безброй убийства, тъй че близкото езеро, широко 2 стадии, изглеждаше като че с кръв пълно. Като отидоха оттам на 750 стадии, дойдоха в Харан, при юдеите, наречени Тувиини. Ала не завариха там Тимотея, който без да стори нещо се удалечил от тая страна, като оставил впрочем на едно място твърде силна стража. Затова Доситей и Сосипатър, двама от Макавеевите предводители, отидоха и избиха оставените от Тимотея в крепостта човеци повече от 10 000. Тогава Макавей, като раздели войската си на части, постави ги над тия части и удари на Тимотея, който имаше със себе си 120 000 пешаци и 1500 конници. Като узна Тимотей, че Юда се приближава,
отпрати жените и децата и други обоз в тъй наречения Карнион, понеже тая крепост беше незгодна за обсада и непристъпна поради теснотата на цялата местност. Но щом се показа първият отряд на Юда, страх нападна враговете и ужас ги обзе при появата на Всевидещия, те удариха на бяг, втурвайки се един насам, друг нататък, тъй че повечето биваха убивани от своите, пронизвайки се взаимно с острите си мечове. Юда настойчиво продължаваше да гони, да убива беззаконните и погуби 30 000 души. Сам Тимотей падна в ръцете на уния, що бяха с Доситея и Сосипатра, и с голяма хитрина молеше да го пуснат жив, защото при него се намирали родителите и братята на много юдеи и на някои братя, и те не ще бъдат пощадени, ако той умре. След като с много думи ги увери в обещанието си, че ще ги върне непокътнати, те го пуснаха, за да избавят братята си. След това Юда отиде против Карниона и Атаргатиона и погуби 25 000 души. След победата на тях и поражението, Юда потегли против укрепения град Ефрон, дето прибиваваше лиси и много разноплеменни. Силни младежи стояха пред стените и се сражаваха упорито. Там се намираха големи запаси, оръдия и стрели. Но те, като повикаха на помощ се силния, който с мощта си съкрушава вражеските сили, завладяха този град и избиха всичките му жители до 25 000. Като се дигнаха оттам, те се нахвърлиха върху града на скитите, който беше на 600 стадии от Йерусалим. Но понеже живеещите там юдеи свидетелстваха за доброто разположение на скитските жители към тях и за кротките обноски с тях през неволни времена, то като им поблагодариха и ги помолиха и занапред да бъдат благосклонни към техния род, те тръгнаха за Йерусалим, защото наближаваше празникът на седмиците. След празника, наречен Петдесетница, отидоха против Горгия, военачалник на Идумея, а Юда излезе с 3000 пешаци и 400 конници. Като влязоха в битка, случи се тъй, че паднаха малко от юдеите. А Доситей, който беше под началството на Вакинора, конник, юнак, хвана Горгия и като го сграбчи за клашника, повлече го силно, за да плени проклетника жив. Но един от тракийските конници долетя върху него, отсече му рамото, а Горгий побягна в Мариса. А когато от дълго сражение изнемощяха тия, които бяха с Ездрина, Юда призова на помощ Господа, да бъде той началник вожд в битката. Като запя песнопение на бащин език с висок глас, той извика и неочаквано се нахвърли върху уния, които бяха с Горгия, и ги обърна в бяг. След това Юда взе войската и потегли за град Адолам, и понеже наближаваше седмия ден, очистиха се по обичая и отпразнуваха събота. На другия ден юдени човеци отидоха, според както го искаше дългът, да пренесат телата на падналите и ги положат заедно с роднините в отеческите гробници. И намериха под хитона на Сетиго, от умрелите, вещи посветени на ямнийските идоли, каквото законът забранява на юдеите, и стана за всички явно, защо са загинали. Затова всички прославиха праведния съдия Господа, който открива скритото, и захванаха молитва, молейки да бъде съвсем изгладен стореният грях, а доблестният Юда увещаваше народа да се пази от грехове, виждайки с очите си какво се бе случило по вина на падналите. А като събра по 2000 драхми според числото на мъжете, прати в Йерусалим да принесат жертва за грях и постъпи твърде хубаво и благочестиво, мислейки за възкресение, защото ако той се не надяваше, че падналите в битката ще възкръснат, излишно и напразно би било да се молим за мъртвите. Но той мислеше, че на умрелите в благочестие приготвяне превъзходна награда, каква свята и благочестива мисъл, затова принесе за умрелите умилостивна жертва да бъдат освободени от грях. Глава 13. На 149-та година дойде слух до ония, които бяха с Юда, че
Антиох Евпатор иде против Юдея с голяма войска. И с него Лисий, настойник и държавен управник, и у всеки го елинска войска, 110 000 пешаци, 5300 конници, 22 слони и 300 колесници с коси. Към тях се присъединил и Менелай, подбуждайки с голяма преструвка Антиоха, не за да спаси отечеството, а с надежда да получи началството. Но царят на царете подигна гнева на Антиоха против престъпника, и когато Лисий обясни, че Менелай бил виновник на всички злини, той заповядал да го отведат в Берия и по тамошния обичай да го погубят. В това място се намира кула, 50 лакти, пълна с пепел. В нея имаше един уред, който се обръщаше кръгом и се спускаше в пепелта. Там винаги хвърлят за погубване виновния светотатство или оногова, който е прекрачил мерата на други злини. С такава смърт се падна на тоя нечестив Менелай да умре и да не бъде погребан в земята, и твърде справедливо, защото след като бе извършил много грехове против Господния олтар, чието огън и пепел бяха святи, в пепел и намери смъртта си. Между това царят, ожесточен в своите замисли, продължаваше похода с намерение да причини на юдеите бедствия, по-лоши от уния, които бяха при баща му. Като узна за това Юда, поръча народу денем и нощен да призовава Господа, защото той и сега, както преди да им яви помощта си, при тая опасност за тях да бъдат лишени от закон, от отечество и от святия храм, и да не остави народа, едва по-успокоен, да го поробят злохулни езичници. Всички единодушно изпълниха това и 3 дни наред с плач и пост и коленопреклонно се молиха непрестанно на милосърдния Господ, тогава Юда, като ги насърчи, поръча им да бъдат готови. А като остана със старейшините насаме, държа съвет и реши, преди царската войска да влезе в Юдея и да превземе града, да излезе и да свърши делото с Господня помощ. Като предостави да се грижи за делото Създателят на света и насърчи уния, които бяха с него, да се бият храбро до смърт за законите, храма, града, отечеството и гражданските права, той разположи войската около Модин. След това даде на тия, които бяха с него, условна кличка Божия победа, спусна се с отбор силни младежи нощем върху царската шатра, уби от войската до 4000 души и освен това най-големия слон заедно с войниците на него. Най-после, като вселиха във войската страх и смущение, те благополучно се отеглиха. Това стана на разсъмване при Господне закрила. А царят, като узна от опит храбростта на юдеите, опита се да завладее местността с хитрост. Той приближи до Вецура, яка юдейска крепост, но беше обърнат в бяг и претърпя поражение и загуби, а Юда предвождаше на уния, що бяха в крепостта, всичко подребно. Някой си родок от юдейската войска обади на неприятелите за тая тайна, но биде намерен, хванат и затворен. Втори път влезе царят в преговори с вецурските жители, даде им десници и те му подадоха, отегли се и се обърна против уния, що бяха с Юда, ала биде победен. А като се научи, че Филип, който бе оставен за управител в Антиохия, се отметнал, той се смути, почна да води преговори с юдеите, подчини си и се кле да изпълни всички справедливи искания, след това се примири с тях и принесе жертва, почете храма и показа милост към града. Прие Макавея и го постави за военачалник от Птолемаида дори до Герин, след това отиде в Птолемаида. Птолемаидци бяха недоволни от договора, негодуваха против условията и искаха да го отменят. А Лисий, като се възкачи на съдийското място, защищаваше се както можеше, придума народа, укроти го, направи го благосклонен и тръгна за Антиохия. Тъй се свърши походът и връщането на царя. Глава 14. След 3 години дойде слуг до Юда и до уния, що бяха с него, че Димитрий Селевков син доплувал до Триполското пристанище със силна войска, сухопътна и морска, и като превзел страната, убил Антиоха и настойника му Лисия. А някой си Алким, който попреди бил първосвещеник, но който през смутните времена доброволно се осквернил, като размислил, че за него няма никак спасение и достъп до свещения жертвеник, 151-та година дойде при цар Димитрия, донесе му златен венец и палма, а още има слинени клончета, които се смятаха за принадлежности на храма. В този ден Алким нищо не предприе. А що му лучи време, благоприятно за безумния му замисъл,
когато бе повикан от Димитрия в събранието на съвета и попитан в какво разположение и настроение се намират юдеите, той отговори на това. Тъй наречените юдеи асидеи, чието вожде Юда Макавей, поддържат война и дигат бунтове, като не дават на царството да достигне благосъстояние. Затова аз, лишен от честа на дедите ми сиреч от свещоначалство, дойдох сега тука, първо, защото искрено милея за това, що е царево, и второ, защото имам предвид моите съграждани, и наистина от безразсъдъка на тия люде немалко страда целият наш народ. А ти, царю, след като узна за всичко това, погрежи се за страната и за угнетение наш народ, според достъпното за всички твое човеколюбие, докле име Юда, не може да има мир. Когато изказа това, другите съветници, които имаха неприязан към Юда, още повече възбудиха Димитрия. Той веднага повика Никанора, под чиято ръка бяха слоновете, и като го назначи за военачалник в Юдея, проводи го с заповед да погуби Юда, да разпръсне съучастниците му, а пък Алкима да постави за първосвещеник на Великия храм. Тогава езичниците, които бяха побегнали с Юдея от Юда, на тълпи се събираха при Никанора, гледайки на злочестията и неволите юдейски като на свое благоденствие. А юдеите, като чуха за Никаноровия поход и за присъединяването към него на езичниците, посипаха си с пръст главите и се молиха Ономува, който определил довека своя народ и винаги явно защищавал своя дял. По заповед на своя вожд, те бързо се дигнаха оттам и се срещнаха с тях при село Десао. Симон, брат Юдин, излезе на бой с Никанора, но скоро, поради внезапно нападение от неприятелите, претърпя леко поражение. Впрочем, Никанор, като чу колко храбри и колко смели в битките за отечеството са уния, които бяха с Юда, побоя се да реши делото чрез кръвопролитие, затова той прати Посейдония, Теодота и Мататия да сключат с юдеите мир. След дълго разсъждение върху това и след като вождът съобщи за това на народа, всички проявиха единодушие и се съгласиха за спогодба. Те определиха ден, в който трябваше да се съберат насаме, и когато денят дойде, поставиха за всеки го особено седалище, а Юда постави на сгодни места въоръжени люде, да бъдат готови да не би от страна на неприятелите внезапно да последва някакво злодейство. Съвещанието стана мирно. Никанор престоя в Ерусалим няколко време, без да стори нещо лошо и разпусна събрания народ. Той постоянно имаше Юда със себе си и беше душевно разположен към този мъж. Убеди го да се ожени, за да има деца. Юда се ожени, успокои се и се наслаждаваше на живота. Алким пък, като гледаше взаимното им разположение и сключения помежду им съюз, окупити се, отиде при Димитрия и каза, че Никанор има враждебни към царството намерения, защото назначил Юда, зломишник на царството, за свой приемник. Царят, разгневен и раздразнен от клеветите на този злодей, писа на Никанора, че е твърде недоволен от такъв договор и поръча да изпратят веднага Макавея окован в Антиохия. Като узна това, Никанор смути се. Той беше огорчен, задето трябваше да отблъсне установения съюз с един човек, който не беше сторил нищо несправедливо. Но, понеже не биваше да се противи на царя, той дебнеше удобен случай да изпълни това с хитрост. А Макавей като забеляза, че Никанор почна да се отнася с него по-строго и в обикновените срещи стана по-груб, и като заключи, че не от добро иде тая грубост, събра немалък брой от намиращите се при него и се скри от Никанора. Когато последнието зна, че Юда изкусно го надхитрил, отиде във великия и свят храм, когато свещениците принасяха установените жертви и заповядат да му предадат тоя мъж. А когато те с клетва твърдяха, че не знаят де се намира оне, когото търси, той протегна дясна ръка към храма, закле си и каза: «Ако не ми дадете Юда вързан, тоя храм Божий ще сравня с земята, ще разоря жертвеника и ще въздигне тука славен храм на Диониса». Каза това и си отиде. А свещениците, простирайки ръце към небето, молиха всякогашния защитник на нашия народ и думаха: «Ти, Господи, който от нищо нямаш нужда, си благоволил тоя храм да бъде място за твое обитаване помежду ни. И сега, свети Господи, на всяка светиня, запази навеки неосквернен тоя неодавно очистен дом и затвори неправедните уста».
На Никанора посочиха някого си Разиса от Ярусалимските старейшини като приятел на гражданите, който имаше твърде добра слава и за своето доброжелателство биде наречен баща на юдеите. В предишните смутни времена той беше от към страната на юдейството и от все сърце даваше за юдейството и тяло, и душа. Никанор, като желаеше да покаже каква омраза питае против юдеите, прати повече от 500 войници да го хванат, понеже мислеше, че като го залови, ще им причини нещастие. А когато тълпата щеше да превземе кулата и насилеше дворните врата, когато вече бе заповядано да донесат огън, за да запалят вратата, той, намирайки се в неизбежна опасност да бъде хванат, се прободе с меч, като предпочиташе доблесно да умре, нежели да падне в ръцете на беззаконници и недостойно да обезчести благородството си. Но понеже ударът от бързина излезе несполучлив, а тълпите вече се вмъкваха в вратата, той се затече смело на стената и храбро се хвърли от нея върху тълпата народ. А когато стоещите бързо се отместиха и остана празно пространство, той падна помежду им в средата. Дишайки още и планово от негодование, без да гледа кръвта, която се лееше като ручей, и тежките рани, той стана и като потърча през тълпата народ, спря се на стръмна скала. Когато вече съвсем му изтичаше кръвта, той си изтръгна вътрешностите, сграбче ги с две ръце и ги хвърли в тълпата, молейки господаря на живота и духа, пак да му даде живот и дишане. Така свърши той живота си. Глава 15. Като се научи Никанор, че людите на Юда се намират в самарийската страна, той не мисли, без да се излага на опасност, да ги нападне в съботен ден. А когато юдеите, които принудени го придружаваха, казваха: не ги погубвай тъй жестоко и безчовечно, въздай чест на деня, осветен от Всевишния, той нечестивец попита: нима има владика на небето, който е заповядал да се празнува съботен ден? И когато те отговориха: има жив Господ, владика небесни, който е заповядал да се почита седмия ден, той каза: аз пък съм земен господар, който заповядва да се вземе оръжие и да се изпълни царската служба. При все това той не успя да изпълни своя престъпен кроеж. Надигайки се с голяма гордост, Никарон мислеше да удържи всеобща победа над уния, които бяха с Юда. А Макавей не преставаше да се надява с увереност, че ще получи помощ от Господа. Той убеждаваше уния, що бяха с него, да се не плашат от нападенията на езичниците, а като си спомнят оказаната им помощ от небето по-рано и сега да чакат за себе си победа и помощ от Вседържителя. Утешавайки ги с обещанията на закони на пророците, припомняйки им подвизите, що са те извършили, той ги одушеви с храброст. Като възбуждаше духа им, той ги убеждаваше, посочвайки им вероломството на езичниците и нарушената от тях клетва. Той въоръжи всеки го не толкова с яки щитови и копия, колкото с убедителни добри думи, и при това зарадва всички, като им разказа един твърде за вярване сън. Съновидението му беше такова. Той видял ония, бивш първосвещеник, мъж честен, добър, почтен на вид, кротък по нрав, сладкодумен, който от детинство бе ревностно усвоил всичко, що досягаше добродетелта. Видял го, че с пространи ръце се моли за целия народ юдейски. След това се явил друг мъж, украсен с седини и блясък, обкръжен с чудно и необикновено величие, и он я казал: този е братолюбецът Еремия, пророк Божий, който се много моли за народа и за святия град. Тогава Еремия протегнал дясна ръка и дал на Юда златен меч, и като го подавал, казал: вземи тоя свят меч, дар от Бога, с него ще сломиш враговете. Утешени с тия толкова добри думи на Юда, които можеха да възбуждат към мъжество и да укрепяват сърцата на младите, юдеите решиха да се не разполагат на стан, а смело да нападнат и като влязат в битка с пълна храброст, да решат делото, защото градът и светинята и храмът се намираха в опасност. Борбата за жени и деца, за брати и роднини им се виждаше по-маловажна работа. Най-много и предимно се бояха за святия храм. Уния, които останаха в града, тъй също немалко се безпокояха,
Те се тревожиха поради битката, която щеше да стане на полето. И тъй, когато всички чакаха, че приближава решението на делото, когато неприятелите се съединиха и войската беше наредена, когато слоновете бяха наместени на съответните места и конницата разположена от двете страни, Макавей, като видя приближаването на многобройна войска, пъстротата на приготвеното оръжие и свирепите зверове, дигна ръце към небето и викаше Господа, който прави чудеса и всичко вижда, знаейки, че не с оръжие се удържа победа, а сам оня, според както му е угодно, дарува победа на достойните. В молитвата си говореше тъй: Ти, Господи, при юдейския цар Езекия прати ангел, и той порази от полка Сенахеримов 185 хиляди. И сега, Господи на небесата, прати добрия ангел пред нас за страх и трепет на вразите, със силната Твоя мишца, да бъдат поразени уния, които са дошли с хулене върху святия Твой народ. С това Той свърши. Уния, що бяха с Никанора, вървяха с тръбен звук и викове, а уния, що бяха с Юда, с молитва на уста влизаха в битка с неприятелите. Сражавайки се с ръце и молейки се Богу от сърце, те избиха не по-малко от 35 хиляди и твърде се зарадваха от явната Божия помощ. Като свършиха работата и се връщаха радостно, чуха, че Никанор паднал с цялата си обружа. Щом утихна вик и шум, възхвалиха Господа на бащин език. Тогава Юда, пръв поборник телом и духом за своите съграждани, който бе посветил най-добрите си години за еднородниците, поръча да отсекат главата на Никаноровата ръка и плешката и да ги отнесат в Йерусалим. Като стигна там, повика еднородците и постави пред жертвениците свещеници, повика и уния, що бяха в крепостта. И като показа главата на мръсния Никанора и ръката на злохулника, която той простираше към святия дом на вседържители и се превъзнасеше, поръча да отрежат езика на нечестивия Никанора, да го раздробят и разхвърлят на птиците, а ръката на тоя безумец да окачат срещу храма. Тогава всички, обръщайки се към небето, прославяха Господа, който показа помощ и думаха: Благословен оня, който запази неосквернено своето място, а главата Никанорова той окачи на крепостта, да бъде за всички видима и ясна личба на Господнята помощ. И всички с общо решение наредиха никога да не оставят без тържество тоя ден, а да тачат като празник 13-я ден на 12-я месец, наречен по сирски Адар, ден преди Мархудеев ден. Тъй се свърши работата с Никанора, и понеже от онова време градът остана в еврейска власт, затова и ще свърша тук моето слово. Ако съм го изложил хубаво и задоволително, това съм и желал. Ако пък слабо и посредствено, то аз съм направил каквото е било по силите им. Не е сладко да пиеш отделно вино и веднага отделно вода, но вино, смесено с вода, е сладко и доставя наслада. Тъй и съставът на това съчинение занимава приятно слуха на ония, които биха го чели, ако е съразмерен. С това и свършвам.